Колко пъти се върна от почивка и си помисли: искам да остана? Градът те изморява силно, трафикът, шумът и бързането без край. А сега си представи, че имаш свое място край морето. Винаги готово, винаги чакащо теб и твоите близки. Sunny Gray Hills, на крачка от плаж Каваците. Твоята прекрасна ваканция започва тук, в сърцето на най-красивия залив до Созопол. Просторни тераси, панорамна гледка, тишина когато ти трябва. Не е хотел, не си под наем. Твое място, твой апартамент, но без такса поддръжка. Зад проекта стои Sunny Gray, строителна компания с доказан опит в Созопол, Каваците и Бургас. Висококласни материали, ясни договори, никакви изненади. Слънце, пясък и нов дом. Перфектната комбинация, която си заслужава. Твоето място край морето вече съществува. От хора, на които можеш да се довериш. Остава само да е твое. Апартаментите се предлагат с възможност за довършване до ключ по проект на клиента. Открий магията на Южното Черноморие, там където морето среща комфорта. Обади се още днес и запази своя апартамент край плаж Каваците, преди най-добрите имоти да бъдат избрани.